Добър ден, моите любими приятели! Аз съм докторка, ваша личен коуч. И днес ние ще говорим не само за секс, но и за парички. Кой от вас иска да бъде богат? А кой иска да привлече богат и красив мъж? И тук жени са наостриха ушички, мъже казват, само пари искате, вие сте кифли, вие нищо не се интересувате. И това е основният комплекс на мъжете. Мъжете много се страхуват, че ние сме искам само вашите пари. Мъже, ще ви успокоя, не само пари и много други неща. Само пари не ни стигат. Но това е важен елемент от това, което правите. И така, как можем да привлечем богат и красив мъж? Първо, ако искаш да бъдеш с красив мъж, ти трябва да бъдеш много красива жена. И тук наистина използвам дума трябва, позволявам с тази дума, с това, че ако ти си грозна, неподдържана и кажеш, аз съм богат, духовен свят, той трябва да разгадае колко красива душа съм. Моля ви, това са приказки за бедни. Никога нито един мъж няма да се гмурка в твой духовен свят, ако не му харесва твой физически свят. Мъже, и опитате да ми кажете, че не е така. Разбира се, вие искате красиви жени. Коко Шанел казва, няма некрасиви жени, има мързеливи и неподдържани жени. Аз вярвам с това в цялото ми сърце. Абсолютно всяка една от нас може да се погрижи за това как изглежда, как облича, как говори, за манера си. Често ти искаш мъж да бъде принц. Няма забравяме една двойка, тя дойде и каза, той е силен дурин, той е такъв, той е онакъв. Аз съм принцеса! Той не го ли разбира, че аз съм принцеса? И аз казвам, скъпа, принцеса не използва тази хубава лексика силен дурин или нещо подобно. Не може. Ако ти си принцеса, тогава дръж си достойно. Няма как да, ако ти се дръжиш недостойно, да имаш богат и красив мъж. Така че, скъпи жени, 5 неща, които правиш, за да имаш богат и красив мъж. Първо, ставаш ти самата много красива. Фитнес, диети, работа с кожата, работа с тялото си. Задължително. Второ, бъди жена, която умее да се смее. С това, което иска да ти впечатли мъж в днешното време, това е чувство за хумор. Преди мъже показваха силата си през това, че ходиха на войни, бориха се заради своята сила. Сега мъже го показва чрез своето чувство за хумор. И ако ти се смееш, него ти ще ги казва, боже, колко е забавно, ха-ха-ха-ха-ха, тогава да него му харесва, тогава вау, аз побеждавам, тя ме харесва. Трето, бъди позитивна. Каквото да се случва, бъди щастлива и бъди благодарна за това, което има. Това, което често наранява мъже, те са прави тук мъже, че ние жени сме супер мега неблагодарни. Ако ти си неблагодарна и постоянно мръмкаш за нещо, нищо не се случва. Благодаря, че теб ти има, благодаря, че ходихме до парка, благодаря, че толкова постоянно. Това е начин на живот. Четвърто, развивай се класа в себе си. Ходи по музеи и търси мъжа, като търсят муза, концерти, свири на пиано, отива на тенис. Там има хубави тенисисти. И така отиваш, дори не можеш да играеш тенис, не е важно, като Мария Шарапова да викаш Все пак някой милионер може би ще ти забележи. Така че върти се там, като има богати мъже. И пето, отивай винаги в рибните места и в рибните места прави знаци, че правиш поглед на гейша. Какво означава поглед на гейша? Поглед на гейша означава следното. Набелязваш цел, виждаш там някакъв хубав милионер на 80 години, едва ходи, но кара кадилак и така го набелязваш. Поглеждаш към него. Той те вижда, ти го виждаш. Ти поглед настрани. Той да може да оцени доколко твоята първа точка сработи, доколко си красива, доколко си направила на дама. Той продължава така да ти гледа на 80, но все пак още може да гледа. И след това ти бавно връщаш погледа. Виждаш, че той ти гледа. Аха, значи той казва, yes, харесва ми тази гледка. И тогава, много важно мечта, твоя поглед отива надолу. Все едно ти си срамежлива, притеснителна девственица. За първия път виждаш мъж, Боже, Боже, Боже. И поглед отиват надолу. В този момент аз съм смиренна, а ти си силен, ти си мъж, а аз съм жена. И след това бавно вдигаш поглед нагоре. И правиш усмивка на Камерън Диаз. Все едно виждаш новата чанта Луи Витон, която върви към теб на двете краченцата. И хващаш това нещо.
А в този момент мъж става сраженка. Това е моята жена, тя как ми гледа, с какво възхищение. Той не знае, що за мен тут. Някаква чанта се върти в твоя мозък и няма значение. Важно какво изразява погледа. Възхищение. И тогава той каза, извинявате, свободни сте днес? Тя каза, да, и днес, и за следващите 20 години, ако вие ни почините малко по-рано, но да ми оставите богата наследница. Така че зависи какво ще измислите и каква схема. Разбира се, ако за вас са толкова важни пари. А ако не са ви толкова важни, тогава просто обичайте се. Кажеш ми, на руски имаме израз «Милым рай в шалаше». С любимия рай дори в колибата. Така че въпрос избираш се умът или избираш се сърце. И когато избираш се сърце, ако ти вярваш в своя мъж, ти пак ще го направиш богат. Ако ти избираш се умът, много често дори най-богатия мъж, дори най-големия милиардер ще направиш на милионер. Избирате каквото искате и повече за нашите неща може да намерите в Тайната академия на Наталия и natalia.bg. Ще се радвам да се срещаме на нашите събития и ще ви науча на много нови хубави неща. И разбира се, сподели това прекрасно видео с твоите приятели. Нека да има радост, щастие и полза навсякъде. Наша страница във Facebook Доктор Ко.